Ние сме две сестри с една мечта. Ще ви покажем как я постигаме. Теодора и Юлия Теофилови. Здравейте! Аз съм Теодора и в този влог ще съм основно аз, защото с сестра ми решихме да направим една седмица влог от мен, една седмица влог от нея, тъй като ни затруднява това, че живеем отделно една от друга и не можем да правим влогове заедно, а пък идеите ни за видеа доста се изчерпват, затова решихме, че ще правим просто влогчета от пътуванията ни, от работата ни и неща, които смятаме са интересни. А вие ще ни напишете в коментарите дали ще ви е интересен такъв контент от нас. А днес заминаваме за Батак. Ще бъдем в Велинград, там ще преспим, но целта ни е да видим Батак, защото научихме, че там е най-чистия въздух на планетата. Обявено е от НАСА това нещо и наистина ми е много интересно. Аз като малка съм ходила по принцип, но не си спомням особено много. Има много музеи, там е най-голямата пещера, даже доколкото знам в България, Снежанка мисля, че се казваше. Ще я посетим, надявам се да ни стигне времето, защото отиваме само за 2 дни, събота и неделя, днес е събота. Надявам се и да се стопли, защото преди малко бяхме навън с кучето и искам да ви кажа, че е куче студ. Адски студено, умряхме от студ, ушите ми още са супер червени, но след малко тръгваме и да видим какво ще успеем да направим. Също искам и в хотела, тъй като имаме спа, искам да го посетим. Тъй, че наистина не знам за какво ще ни стигне времето, но хайде да видим. Го оставяме вкъщи и мама и тати ще дойдат тази вечер да го разходят и да го нахранят. Бени, помахай. Хоп, кажи здравейте, хора! И така, те ще се грижат за него, докато нас ни няма. Да си вземем банички и пътуваме. Сега има страшна мъгла. Надявам се да стигнем. Аз по принцип, докато ям, няма как да не пия вода. И имаме една, тя даже не е отваряна, но е седяла в колата няколко дни и е замръзнала. Не знам дали се вижда на видеото, обаче вътре има лед. Почти цялата е заледена. Ужасно! Затова спряхме на бензиностанция да си вземем нещо за пиене. Току-що ми разказа една смешка, затова трябва да ви я разкажа и аз. Две момчета си говорят и едното вика на другото: защо не съм роден в Дубай, ами съм роден в България. И той другия вика: ние с нашия късмет и да сме родени в Дубай, най-вероятно ще сме камили. Много е странно някой да не ми се смее на шегата. Напишете дали ви разсмяха. Стигнахме почти до пещера Снежанка, обаче за съжаление пътя е доста заледен, доста е нагоре, но там и няма да можем, тъй като тук буксуваме и няма да успеем да стигнем. Остават ни още около 5 минутки до Батак и искам да ви покажа просто гледката колко е. Пълен потрес, наистина карат като ненормални. Предполагам, видяхте какво се случи в ситуацията, нали? Имахме късмет, но изпреварват наистина доста зле. Боже, тук има зарината кола, май. О, боже. Погледнете как са изчистили. Тези коли отстрани, за да излезнат, трябва да си ринат целия сняг, който е висок, колкото колите им. Хайде, тук е малко по-добре, ама преди малко беше доста по-висок снега. В музея първото нещо, което виждаме, е тази стена, на която са изписани всички, които са починали. 2 години София. Буквално има семейства, има толкова много течица, които са починали тогава. Бебенца направо. Много гадно ми стана. Но има много интересни неща в музея със сигурност, така че нямам търпение да го разгледаме целия. Имаше и стая, в която пресъздаваха случилото се по време на Баташкото клане. С едно магнитче от музея. Сега ще отидем в църквата и след това ето тук има една къща, станала единствена след Баташкото клане. В църквата ни казаха, че има останали кости от хората, починали по време. Да, и черепи, останали от тогава на починалите. Така че сега ще отидем и там. Сега сме в една църква от това време и ви показвам
кладенец, който е изкопан от майки, за да търсят вода за децата си тук. Това нещо е копано от жени. Тук има следи от куршумите. 8 или 9 хиляди души. В Батак са останали само 1200 някъде, което е просто ужасно. А тук в църквата има и част от черепите на починалите. Има толкова много ето такива малки черепи на бебета, което само като си го представям ми става лошо. Да сме в единствената къща, която е останала, за която ви казах преди малко. Искам да ви кажа, че тя е огромна наистина. Долу пише, че тези хора, които са направили и са живели в нея, са били средностатистически българи и не са били много заможни. А сега ще върна да ви покажа част от къщата. Това е явно едната стая за спане. Тук има дрехи за мъж. А това е соба. Така пише. Така, ето тук има някаква стая с детско легалце. А това е проходилка. Вау! Още от тогава. 1919 година. Тоест още от тогава има проходилки. Някакси като си представя, че тук са живели хора, ми става някакси много мило и уютно. Да покажа. Видях тази машина тук. Аз имам подобна на тази в къщи. Баба също има почти същата. Много яко. Както излизаме от тази стая и си хода аз насам, нали, вече към следващите стаи и гледам насам. По едно време тук с периферието виждам някой ме гледа. А тук какво било? Кукла. Всякъла. Тук говори нещо като окно. Препоръчвам на всички, които не са идвали тук, да дойдат. Няма да показваме всичко, за да може все пак да ви бъде все толкова интересно, дори като дойдете. А вижте и какво дърво има украсено с рози от хартия. А тук си имат нормална елха. Сме сега в Цигов чарк. Нали така се казваше? Така се казва. И отиваме да хапнем някъде там долу в една механа. Това, което преди малко ви показвах, беше малка част от язовир Батак. А ето тук има и кончета, а ето тук сядаме да ядем. Заведението се казваше Механа острова и наистина препоръчвам с 2 ръце, храната е много вкусна. От самото заведение са направили една къщичка на дърво, което е много сладко. А тук е хотела ни, като на нас ни се падна 202 стая. Току-що се настанихме и честно казано малко съм разочарована. Защото въобще не очаквах това. За първи път оставям Вили да избере хотела и със сигурност повече няма да му позволя той да избира хотела, защото не ми харесва какъв избор е направил, съдейки по това, че сме доста далече от центъра. Също стаята ни е много малка. Нали, на този етап не сме доволни. Ще видим утре сутринта, като отидем на закуска, как ще е. Дали ще ни хареса. Също сега ще отидем и на басейна. Ще видим и него. Дали ще ни хареса. Така че поне от стаята не сме доволни за момента. Също така едва намерихме къде е рецепцията, защото никъде няма някакви табели. Примерно някъде, където да пише името на хотела, за да се ориентираме къде точно се намира. И намирането дори ни беше трудно. Така че до момента просто малко бяхме в сауната, която ето тук. Сега ще ви покажа и басейна. И между другото, аз си мислех, че водата ще е минерална в басейна, но явно съм се объркала. И около час се прибрахме от басейна, преоблякохме се и сега ще ходим да вечеряме. Забравих да кажа, ние сме в Велинград в момента. Хотела ни е тук. И отиваме сега към центъра, обаче с колата, понеже господина, който избираше хотела, не е гледал колко далече центъра. Защо, но никъде в България тротуарите не се чистят от сняг. И всички пешеходци се пребиват или ходят на улицата и затова явно има толкова блъснати хора. Седнахме да вечеряме в Central Bar and Deer, мисля, че се казваше заведението. Ядохме бургер и пица, като цените много ни изненадаха, защото беше всичко около 35 лева. Преди малко се прибрахме и ще се оправяме да си лягаме, но първо минахме да си вземем от тези донати, манишките вътре с шоколад от Била, защото от адски много време ми се ядат. Така че напишете ми вие дали ги харесвате. Те са тези с пудрата захар. Лека нощ от мен и утре се включвам сутринта. Имаме включена закуска
тук, така че ще ви покажа направо закуската утре. Съвсем честно, наистина тук супер бързо се наспах. Събудих се в 5 часа сутрин. Почнаха тук да се бият едни котки. А вижте, изгрева. Много красиво. Нищо, че имаме малка гледка. Поне се вижда там как изгрява и наистина е хубаво. А тези котки, ето от тук паднаха тук долу преди малко и се опитахме да ги разтървем, а те се скрилиха там и сега не ги виждам. Правих се и да ви се покажа, защото за първи път от бая време насам реших да си сложа и спирала. Та исках да ви попитам, вие по принцип занимава ли ви се да си слагате някакъв грим, понеже аз много мразя да се гримирам. И отделно най-омразното ми е да чистя спиралата си след това, затова сега се и чудя дали да не отида да си сложа мигли. Така че, ако знаете някоя добра мигларка, мисля, че така се казваха, да ми препоръчате и ще съм ви благодарна в София. За София ме интересува. Така си взехме и ядене. Аз ще ям това, което виждате, не мога да ви го покажа. Я Ириан, а вижте гледката от ресторанта в хотела. Много е красива. Най-хубаво е да има кой да ти обели мандарината. Ядосан. Ама я бели. А от тук е адски красиво. И няма как да не ви го покажа. Просто е уникално. Това е само една пура и едно уиски не трябва. Стига си се филмирам. Променям си гледната точка за хотела. Много ми харесва. Сега, понеже и закусихме наистина на много хубава гледка, след това поседяхме малко в фоайето, имаше много красива гледка и оттам. Отделно бяха го направили наистина много красиво. Бяха го направили с много красиви футиойчета и много удобни. Направих се и много снимки там. Също храната, майко, храната беше уникална. Наистина много вкусно беше. Имаше разнообразни неща, десерт нямаше особено много. Аз по принцип обожавам десерти, така че добре, че си купихме вчера понички, понеже ние така или иначе не можахме да ги изядем всичките. То е ясно, защото ние си взехме доста. Сега ще оставим ключа на рецепцията, изнасяме се от стаята и отиваме в града. Има една сладкарница, която я знам още откакто бях много малка и с нас ще идвахме тук. И се надявам да успеем да я намерим, защото много ми се яде шоколадов мус, който помня оттам, че съм яла. Беше един такъв много пухкав и много вкусен, така че стискайте палци да успеем да го намерим. Така да то вече ще е късно, когато качим това видео, но все пак моля се на всички богове да го намерим, да я намерим сладкарницата. И аз общо взето мога да живея и на сладко само. Много обичам сладичко. Така че да. Вие обичате ли да ядете сладко? Понеже аз наистина съм голям любител последните години на шоколадовите неща. Тръгваме. Точно на площада и вижте как хубаво са си украсили тук. Направили са борчетата на тролчета. А тук има сцена. Сега се разхождахме по центъра и искам да ви кажа, премръзнах, даже по ушите ми се личи. Но пък беше много приятна разходката и минахме да си вземем шоколадов мус и крем брюлета, защото мама много ги обича и тя си поръча, тъй като имаме една много любима сладкарница, аз май ви казах. Да, просто чакаме с нетърпение да дойда и да взема. Сега ще занесем и на кака, и на мама, и аз ще си ям този шоколадовия, тъй като не обичам нищо друго, освен шоколад. В момента е 12 часа и ние сега тръгваме от Велинград към София, защото трябва да пазаруваме, да готвим, да се оправяме за седмицата, тъй като утре е понеделник. Между другото, тъй като не съм ви казала, може да ни последвате в Instagram, където със сигурност сега скоро ще кача снимки от Велинград, които наистина станаха много красиви, така че съм сигурна, че ще са интересни, а пък и много добре ги обработих и станаха все едно са от някаква приказка. В Instagram се пишем pink.diamond.studio, а пък личните ни профили ще сложа ето тук на мен и на сестра ми, Юлето, за да който желая да ни последва и там. Току-що спряхме в Ветрен ли се казваше това село? В Ветрен, защото тук точно в най-горната му част на селото, града, не знам, има уникална гледка и сега ще ви я покажа.
Много е красиво как отзад се вижда и планината. А и до тук до нас са и гробищата. Вижте на каква хубава гледка са гробищата. С кев дет се вика да си умреш. Стигнахме в София, прибрахме се, преди това всъщност напазарувахме, прибрахме се, взехме двете коли и дойдохме да ги измием. Между другото на автомивката беше страшна водница, ставаха скандали през 2 секунди, защото никой не знае след кого е, тъй като няма адекватна опашка. И беше нещо страшно, но измихме колите, така че сега тръгваме към вкъщи, за да готвим. Току-що се прибрахме, те просто е на 7-то небе от щастие, че сме вкъщи вече. Задави чак от влизане и щастие. Къде си, Бени? Вашите кученца се радва ли толкова много? Той чак целият се тресе от радост. Току-що счупихме едно от огледалата си. И се чудим дали това е на лош късмет наистина, както много хора казват или не. Така че вие напишете в коментарите дали вярвате, че счупеното огледало носи наистина 7 години лош късмет. Готвих рис с картофи. Сега съм го сложила да се пече. После като се изпече ще ви го покажа и ако стане вкусно ще ви кажа рецептата, тъй като за първи път правя картофи с грах и месо. Измислих си рецептата изцяло и не съм сигурна дали ще е вкусно, затова все още не препоръчвам, но като видим дали ще е вкусно, ще кажем. А сега си стоплих баничка малко, тъй като взехме от Kaufland и след това ще хапна малко от муса, тъй като по път хапнах малко. И гледам Час пик филмът, който наистина много ми харесва и е много интересен, така че ви го препоръчвам. Отидохме да хапнем при мама и тати, защото моята маджа не стана много вкусна. А ето това е кучето на сестра ми. Бърни се казва. И е на 1 годинка. Ето това е моето сътворение. Въобще не изглежда вкусно. Обаче аз го пробвах и наистина ми хареса, така че съм доволна, но разбрах, че не съм го направила по най-правилния начин. И затова вижте как ми се сбръчкала гръхта. Така че, да. Вече са мама и тати да ни дадат малко супичка и един крем карамел. Добро утро от мен. В момента е... не знам колко е часа. Но малко съм задъхана, защото до сега тренирах. Щях да забравя да снимам днес, но се сетих. Станах някъде към 7 часа. Полежах си малко и към 8 часа излезнах с кучето. След това тренирах. Значи в момента е някъде около 9 най-вероятно. Сега ще хапна, след което ще отидем до салона на Positano, за да връча свидетелството на една от моите курсистки и сертификата също да го дам. След което съм на масаж, така че хайде да видим какво пък друго ще изникне през деня за правене. А и тук какво ще закусвам? Айрянче с филийка и домат. Преди малко дойдох в салона на Positano, за да дам сертификата на моята курсистка, която вече завърши, официално си е дипломирана маникюристка. Преди това, преди да дойда, обработвах видеа и сега ще се запътвам към моята масажистка, където нямам търпение да отида. Отивам за първи път. То тя по принцип е на сестра ми. Най-жалкото е, че тъма ни открихме и сега излиза в майчинство, което е много гадно, но нищо, за хубаво е. Между другото, понеже тук не съм показвала моите ногти, аз постоянно ги гледам, тъй като този път Моня ми ги направи в другия салон и са с френски маникюр. Искам просто да се изфукам с тях, защото са просто великолепни и с този френски, вижте колко красиво са изравнени, просто са уникални. Така че, ако се чудите дали да ни посетите, не се чудете, ами си запишете час, пишете ни налично или през сайта на Notino може да си запишете онлайн час. Аз току-що се прибрах, масажа мина, беше повече от добре и приятно. Наистина беше много хубав масажа. Направих си такъв масаж с свещ на цялото тяло и беше просто един път, така че силно препоръчвам, ако не сте пробвали масаж с биосвещ, да пробвате, защото наистина е хубаво. А след това и не остава мазно, защото бързо попива в кожата и после се чувства много така хидратирана. След малко ще разходиме дребничкия
И ще вечеряме и лягаме, защото утре съм на работа и така. Пожелавам ви лека вечер или лек ден, зависи кога гледате това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, да харесате видеото, за да помогнете да достигнем до повече хора. Както и не забравяйте да видите Instagram страницата ни, където сме всеки ден много активни и качваме ежедневието си.